И здравейте на всички! Включваме се от Уембли и какво ни очаква? Финала на FA Cup, 145-то издание на най-стария турнир в света. И съответно нов епизод на Стадион с телефон. именно аз съм Миро Питен. Аз съм Оки Илон. И днес ви очаква един бонус епизод с финала за FA Cup между Манчестър Сити и Челси. Очаква се един много як двубой. Това е четвърти пореден финал на Ман Сити. Рекордьор по това нещо. И закъсали е Челси днеска. Да видим, кой ще се получи. Да, и това можем да кажем, че е може би най-посещавания за нас стадион в Англия. Вече може да гледате и старите ни епизоди, които са посветени на Уембли, но днес пък като бонус епизод ще ви го покажем по различен начин. Същевременно ще усетите и атмосферата от финала, който ще се проведе днес. И така, да започваме. Айде! Както вече разбрахте, днеска ще се насладим на магията на FA Cup и историческото 145-то издание на Уембли. Когато говорим за Купата на Англия, не говорим просто за поредния турнир. Говорим за най-старото национално футболно състезание в света, създадено още през далечната 1871 година. То е самата дефиниция за футболна романтика, където аматьори от фабрики и квартални отбори имат шанса да се изправят срещу звездите от Висшата лига. Днес в титаничен сблъсък под арката ще се изправят два от най-доминантните отбори през новия век – Челси и Манчестър Сити. Ще успеят ли тъмносините от Лондон да грабнат трофея? Или Сити ще спечелят своята 8-ма купа под ръководството на Гвардиола? Ще разберем малко по-късно. С днескащото си участие на финала Сити поставят нов рекорд, като се превръщат в единствения отбор, класирал се за 4 поредни години за финал на FA Cup. И ето ни пред стадиона на Уембли, където намерихме един стар познайник, а именно господин Камен Чолагов, Big Boss. И БГ Рик Рос. Да. Здравейте, радвам се отново да стана част от най-добрия канал за посещение на стадиони. И този банан, който се подава отзад, също е на моята първородна дъщеря Дария, която избяга, не иска да влезе в кадър, но изключително съм доволен, че за четвърта поредна година Ман Сити е на финала на FA Cup и ние като членове на фен клуба на Ман Сити имаме честта и щастието да бъдем тук на този храм Уембли. Трябва да кажем, че благодарение на българския фен клуб ние с Оки Илон сме тук и ще имаме възможността да гледаме този финал и за пореден път да ви презентираме Уембли. Също така искам само да вмикна, че господин Чолаков тук е рекордьор по посещение също на Уембли, четвърти пореден финал. Даже е с Карабал, пети пореден финал да става. Точно така. И надявам се да завърши успешно за Ман Сити, понеже матча срещу Челси, колкото и Челси да не са в най-добрата си форма и състояние въобще. Това е финал и ние си спомняме особено с Миро Питен един финал, който играме срещу Челси в Порто. Замисли се, че като цяло твоите посещения на Уембли за момента май са 2-2 и днес ще се решава дали ще Затова Дария е тук, за да донесе късмет и да сме вече с положителна разлика. Да благодарим на Камен, с който заедно ще се наслаждаваме на матча и най-вероятно отново ще се включим с него и след матча. И може да го гледате него пък в подкаста, който има Манчестър Сити България. Там разказва много интересни истории, има и съответно много интересни гости, които се канят, така че следвайте и канала на българския фен клуб на Манчестър Сити. Ей така долу. И както си промчим около стадиона, намерихме един друг наш много добър приятел и познайник. Много добро познато лице. Да. Здравейте, аз си водя компания, защото вече по мачове и по стадиони не ходя сам. Хора с Брани, който това ще му е втори матч за годината Сити Челси. И за нас ще видите и нашия епизод от Етихад, където бяхме отново заедно в нашата група. Така че тогава нямаме надяваме, че не ще бъде много интересно. Сега Брани ще ни донесе късмет и точно така. Да, Мъч на Рума. Чити, да, камерата. ще бием ли колко свърши матча? Добре, да. Тайна. Ние ще кажем след края на матча. Да, айде. Добре, благодарим на Боби и всички заедно към стадиона. Айде!
отново продължаваме да се бръмчим около стадиона и само виждаме фенове на Ман Сити и ето ви Батко и Марто. Let's go! Как си, Марто? Много добре, нямам търпение. Кой финал ти е на тебе? На Уембли за кой финал ти е? На Уембли това ми е вторият финал. Последният беше преди 2 месеца, като беше за Карабао Къп. И победихме Арсенал. И очаквам сега да се случи абсолютно същото. Точно така. Надяваме се код Батко и Марто тогава да се случи. Ние всичките сме готови за матча и Come on City! Камън се. Ако се чудите защо стадион Уембли е толкова специален, защото Уембли е домът на финалите. Макар оригиналният стадион да отваря врати през 1923 година, новият Уембли, открит през 2007 година, е истинско архитектурно бижу. Финалът за FA Cup е неизменна част от неговата ДНК. Чували ли сте за 107-те стъпала? Традицията повелява победителите да изкачват точно 107 стъпала до кралската ложа, за да дигнат златния трофей под аплодисментите на феновете. FA Cup не е просто турнир, то е традиция, която от 145 издания насам доказва, че във футбол всичко е възможно, а Уембли остава перфектната сцена за писане на история. Хей, приятели! Ето ни отново заедно след финала на FA Cup! Така, FA Cup победителя тази година е Манчестър Сити. Дубъл за небесно-сините след Карабао Къп. Гвардиола в този сравнително посредствен сезон вече направи дубъл, има шанс за требъл. Но как протече матча, Лъки, според теб? Ами, матча протече доста добре. Мога да кажа, че отбора на Сити беше леко предпазлив в този двубой. Те бяха по-добре отбор определено, движиха играта и темпото на матча и съответно успяха да спечелят двубоя с невероятен гол на Антуан Семеньо. Да, първото по време бе 0-0, Сити владееха инициативата, имаха няколко ситуации, докато Челси почти през целия матч не създаде чиста голова ситуация, може би един дълъг тъч след като Сити победаха през втората част,
но твърде малко, за да искат да спечелят нещо. Челси са в много тежка криза и треньорска, и като играчи, така че поред мен заслужена победа за Сити. И така ние успяхме да се нарадваме общо взето. Точно така. Беше много яко. Атмосфера, всичко беше много яко. На мен лично ми е първи финал за FA Cup и аз много се накефих. Като Батко Емиро е рекордьор по това. След като преди 2 години гледах загубата срещу Манчестър Юнайтед, сега сладък реванш, въпреки че е срещу Челси. Още една FA Cup в витрината на любимия ми отбор. Мога да кажа, че Пеп Гвардиола сглобява много сериозна машина, която в следващите години наистина ще бъде отново фактор в английския футбол, така че беше удоволствие да наблюдавам този матч и съм щастлив, че спечелихме. Надявам се и на вас да ви е харесал епизода, тъй като е доста по-различен, имаше награждаване, така страхотна атмосфера, въпреки че имаме епизоди от предни посещения. Смятаме, че този епизод е доста по-различен. Срещаме ви с немалко хора, които също посетиха матча от българския фен-клуб на Манчестър Сити. Пак да благодарим на фен-клуба на Ман Сити, който успя да ни събере хора от цяла Европа и фенове на Сити за този матч. Да, и наистина беше нещо по-различно. Надяваме се наистина да ви е харесало. Ще чакаме коментарите, лайковете, дислайковете, абсолютно всичко. И имаме изненада за първия коментирал нашето видео. Ще получи знаме от финала, на което е написано датата и съответно двубоя. Така че е един страхотен сувенир за първия коментирал нашето видео. И така, включваме се с още един фен от фен-клуба на Манчестър Сити, Анелия Донева. Ани, доволна ли си от победата и как видя матча? Трябваше съм доволна и съм доволна от това, че вдигнахме трофея на FA Cup, но от играта няма как да съм доволна. Според мен няма фен на Сити, който да е доволен от продукцията, която изнесоха нашите момчета, заедно без помощта и с помощта на Челси. Все пак е финал и може би за това бяха малко предпазливи и така чакаха своя момент. Видяхме, че го дочакаха второто по време, невероятен гол. Но как се стори атмосферата и за кой път посещаваш Уембли? Аз съм тук за трети пореден път. Гледах двата изгубени финала срещу Манион, срещу Кристал Палас. Разбира се, че съм доволна от тази гледна точка, че сега бях супер радостна. Действително, нашите момчета, като че ли за тях беше много важно да вземат тази купа, тъй като може би вече всичко в Премиер Лиг сме го изгубили по-скоро и не можем да преследваме титлата. Но втора поредна купа, която вземем в Карабао Къп, да, може би има резон в това, че те играха по-предпазливо. И за този сезон можем да кажем преходен. Успяхме да спечелим втора купа, дубъл и все още сме в играта за требъл, така че това е нещо невероятно според мен. Ние нищо не очаквахме, когато почна този сезон. Ние направихме отбор на ново, вземахме играчи, никакви очаквания нямаше. Много променлива игра и на какво? Накрая сме с две купи. И страхотен спомен от днешния матч. Разкошен спомен, да. С голяма група фен-клуба. Ако има фенове на Манчестър Сити в България, които гледат този епизод, пишете коментари долу, последвайте канала на фен-клуба на Ман Сити в България и съответно може да се запишете и станете част от фен-клуба на Ман Сити България, тъй като той се разраства, има страхотни инициативи, благотворителният турнир, който ще се проведе на 14 юни, така че ако има други фенове на Манчестър Сити България, действайте и се присъединете към нас. Това ще ви осигури нашите емоции от тази вечер. Да преживеете това, което ние днес преживяхме. Така, благодаря, че бяхте с нас. Това е всичко от нас, приятели. Продължавате да следите канала, лайквате, шервате, защото продължаваме с супер готините епизоди. Има още много интересни епизоди, така че Дръжте се. ни, сабскрайбвайте се, шервайте, за да може канала ни достигне до повече хора и повече хора така да се радват на презентацията на стадионите, на които ще ходим с Оки. Това беше от нас. До скоро. Чао, гюле, Auf Wiedersehen.